Раковите заболявания през последните години се разпространяват с много голяма скорост и се нареждат на второ място след сърдечно-съдовите заболявания по смъртност в световен мащаб. При жените най-често срещаното раково заболяване е рак на гърдата. На второ място се нареждат различни видове генитален рак. За щастие, научните проучвания относно лечението на тези заболявания напреднаха изключително много през последните години. Днес в рубриката «Живот за теб» гостува професор доктор Мустафа Каролак, който е специалист по гинекологична онкология. Професор Кара Лок завършва медицина в Анкара през 2004 година, получава специализация по акушерство и гинекология през 2011 година. В 2014 година специализира в отделение по гинекологична онкология в Анкара, а през 2018 година заминава в Нью Йорк като наблюдаващ лекар към Мемориален онкологичен център на Слоун Кетеринг. Там се обучава и за роботизирана хирургия в онкологичната гинекология. Професор Мустафа Каралак се занимава с лапороскопска гинекологична хирургия, лапароскопска хирургия при гинекологични ракови заболявания, хирургия на рак на яичниците, редки злокачествени заболявания на яичниците, техника на сантинелните лимфни възли при рак на ендометриума, урогинекология и роботизирана хирургия. Здравейте, професор доктор Мустафа Каралок. Темата на днешния разговор е онкологична гинекология. За съжаление, едно от най-търсените направления за лечение в Турция. Здравейте, госпожо Мерлин. На мен също ми е приятно да ви гостувам, за да информираме вашите зрители от България. Защо с всяка изминала година процента на пациентките, страдащи от онкологични заболявания, нараства? Освен това, тези заболявания вече се срещат и при по-млади жени. Каква е причината? когато разглеждаме онкогинекологични заболявания, всъщност става въпрос за онкологични заболявания на вагината, сервикса, ендомериума и яйчниците. През последните години, особено при рак на матката, се наблюдава значително увеличаване на заболеваемостта. Вследствие на промяна на начинът на хранене имам предвид некачествено и нередовно хранене, обездвижване и покачване на наднорменото тегло, повишаване на заболявания като диабет и висококръвно. Тези основни фактори са отговорни за повишаване на заболеваемостта. Освен това, ракът на шийката на матката е свързан и с наличието на HPV вирусът. В днешно време сексуалните навици и сексуалния живот също много се промени. Честа смяна на партньорите или водене на полу-живот с повече от един партньор едновременно доведоха до повишаването и разпространението на HPV вируса, който от своя страна може да премине в рак на шейката на матката. Освен това, при жените след менопауза по-често започваме да срещаме диагнозата рак на яйчниците. Но онкогинекологичните заболявания имат едно предимство. Те могат да бъдат диагностицирани в много ранен етап, дори чрез един рутинен преглед. И ние, гинеколозите, можем да излекуваме лесно чрез много щадящи методи ракът, който е открит съвсем в началото. Тъй като говорите за ранна диагностика и профилактика, кои са най-важните профилактични изследвания, които препоръчвате на нашите зрителки? През какъв период трябва да се извършват? Когато става въпрос за рак на шийката на матката, най-важните профилактични изследвания са цитона маска и тест за HPV. Препоръчвам особено на жените между 20 и 30, които водят пълно живот през 3 години. Да си правят тези два теста. След 30-годишна възраст е задължително да се продължи сито на маската през 3 години. В случай, че резултатите от тези тестове са положителни, е необходимо да се направи ново изследване чрез колпоскопия. И ако има налични лезии, те могат да бъдат премахнати чрез много щадящи хирургически интервенции. След 40-годишна възраст, препоръчвам гинекологични прегледи да бъдат извършвани чрез ултразвукови апарати, с които да се провери дали има удебеляване на стените на матката и ако се вижда такава промяна, да се вземе биопсия. И според резултатите вече от биопсията може да се приложи медикаментозно лечение или да бъде премахната матката, за да не се развие рак на матката съответно. Ракът на яйчниците е малко по-труден за диагностициране. По време на преглед с помощта на ултразвукови апарати, ако се забележи наличие на течност или лезии, отново чрез щадяща интервенция, в начален етап заболяването може да бъде напълно излекувано.